Здравейте! Добре дошли на вебинарът "Как да преодолеем или как да се справим с отлагането". Измина нашият вебинар на живо и тъй като аз забравих да си натисна копченцето за запис, сега правя запис, в който, за съжаление, ще си говоря сама, но няма значение. Ще затвърдим знания. Та така. а, Отлагането е тема, с която аз така дълго време съм се занимавала и мога да кажа, че може би откакто съм родена си го имам, но след един определен случай в моят живот, това стана много осезаемо и много ясно за мен. Ще ви кажа по-нататък в вебинара кое е това. Преминала съм през различни трансформации, използвала съм различни методи, практики да се справя с отлагането и сега ви споделям това, което всъщност аз със себе си намерих като най-добро. Какво е отлагането и защо това може да е проблем за нас? Отлагането си е склонността, тенденцията да отлагаме важни за нас задачи и задължения, като вместо това се занимаваме с по-приятни, по-лесни или с някакви си там незначими и незадължителни неща. Пример. Вчера съм си изчистила къщата и от днес, нали, имам си причина, що да си отлагам важна задача. Видяла съм две прашинки и, нали, казвам, че да обера пак праха е по-важно, отколкото нещо друго. По-лесно ми е да обера праха, отколкото да седна да си напиша уебинар, например. И защо това може да е проблем? Ще кажете, искам да си чисти, искам да ми е чисто, хубаво да ми е чисто, ще си чистя. Ами отлагането е проблем, защото всеки път, когато отложим нещо, в нашата психика се създава по едно негативно вярване за нас самите. И това води съответно до стрес, чувство на вина, претовареност, намалена продуктивност, което пък от своя страна води до напрежение, както в личния, така и в професионалния живот и така в крайна сметка до нашата самооценка. Личните взаимоотношения, как могат да бъдат. Ти нали каза, че днес ще направиш това и това и това и това. Ти нали обеща, че ще напазариш, а пак не си. И така се стига до много напрежение. Или пък шефа идва и не се кара. Аз съм ти дал срок, ти не си изпълнил задачата, има евентуално някакво наказание. Най-вече има чувство на вина. Има една тревожност, има едно безпокойство, има една неудовлетвореност, има една много ниска самооценка. А кой е всъщност най-важният човек в нашия живот, на който трябва да сме върли фенове? На кого трябва да се харесваме най-много? На нас самите. И това, което всъщност правим, го правим от любов към себе си, а това, което не правим, го правим от нелюбов към себе си. Всичко е само за нас, за никой друг. И сега ви приканвам да си зададете въпроса колко често отлагате. Един път в месеца, никога, винаги, всеки ден. Не вярвам да е никога, защото щом сте тук, значи, щом гледате това видео, значи поне един път в живота си нещо сте отлагали. И целта днес на този вебинар е да разберем причината и да си направим някакъв план за действие. Причините за отлагането са няколко. Първата е страх от провал. Това е за перфекционистите. Голям процент от хората.
всички сме станали перфекционисти, защото м, постоянно сме бомбардирани. Не, че не искам да дам вината на нещо външно, извън нас, но все е факт, нали, външната а, атмосфера ни действа и на нас, нали. Това, което се случва навън, или отражение на което се случва вътре в нас, нали, има няколко теории, можем да го погледнем от няколко ъгъла, но все пак това, което постоянно ни се представя по медии, по телевизия и така нататък, е един перфектен свят, нали? Отворете си Инстаграма, отворете си Фейсбука, ще видите един перфектен свят. И ние си мислим, че ако не сме перфектни, ние нямаме какво да покажем на този свят. Друга причина за отлагането е липсата на мотивация. Когато нещо ни изглежда скучно или незначимо, и тогава търсим нещо, което да ни доставя повече удоволствие. Личен пример. Искам да стана по-добър художник, да имам повече техники и знания, искам задача от моята учителка, тя ме я дава. Предупреждаваме, нали, че задачата принципно, нали, не е много интересна и познаете какво стана. Отлагах си една, две, три седмици, няма направих задачата и накрая с кое извинение отидах? Оф, това не е моето. Дай тук да се рисувам аз. Другите неща. Съжалих за това, но то не е късно. Аз мога да се върна назад, защото забраних на самата себе си някакво развитие и някакво разширение. Сега ще намеря своята мотивация и после ще видим как ще направя това упражнение. Няма да. Друга причина, поради която отлагаме, е претовареността. Затрупани сме от задачи и блокираме, защото не знаем откъде да започнем, как да започнем и просто се отлагаме абсолютно всичко. И кои са хората, които така се затрупват, претрупват от задачи, хора, които не могат да кажат не, или хора, които си мислят, че могат да свършат задачата по-добре, от който и друг да било. Това съответно изсмуква цялата ни. И тук е много важно да се научим да делегираме. Защото когато ние делегираме, ние даваме възможност на другия да служи, да се изяви, да прояви свои качества и създаваме атмосфера на баланс, на взимане и даване. А когато сме ние да се справяме с всички задачи, самички, в нас се проявява това чувство на горделивост, което ни пречи. Което ни мисли, че сме по-важни или по-добри от другите. Да, със сигурност другите няма да го свършат както ние искаме, няма да е по нашия начин, може би не и с нашето темпо, но това със сигурност а, ще отнеме малко товар и ще намерим начин, по който нали, да благодарим на човека, че не е отменил в някаква задачка и да помолим, примерно, следващия път да е по-така или по-така, нали? Нежничко, за да не ни откажат съответно, нали? Пак да не сме ние да си мислим, че можем да го правим по-добре. Може би ние го правим по-добре, защото сме свикнали да го правим винаги. Нали? Та така, да делегираме е доста така. И това означава, че можем да искаме помощ. Да бъдем човечни. Нали? Тая горделивост малко така да я махнем. А, защото тя създава една бариера. И ни пречи да имаме този баланс между взимане и даване. Другото, което е липса на ясна структура. Задачката, примерно, е ясна, но изглежда толкова сложна и ни трябва някакъв план, за който обаче нямаме яснота и не разбираме как това нещо трябва да се случи. Нали? Знаем, че искаме да купим къща, ще купуваме къща или ще строим къща, но нямаме ясен план и се отказваме, защото си мислим, примерно, че нямаме достатъчно информация, нямаме план как това да стане. Се отказваме, защото си мислим, че е много скъпо. Чуваме там някаква цена и край до там.
Но ако си направим план, търсим нужната информация, нали, всичко това може да се случи на стъпки. Другата причина за отлагане е разсейването. Чакай сега да видя тук във Фейсбук какво стана. Ох, чакай да чуя мама или тате, или мъжа ми там няма време да напазари. И аз ще разсеям с това, че трябва да напазаря. Има две прашинки на скрина, чакай сега да ги забърша и така хиляди други. Но медиите определено заемат така доста голямо пространство в нашето ежедневие, ако ги оставим, нали, ако им позволим. Всички знаем, че скроваме и те минали 2 часа. Отлагането на бунтарите. Жената казала нещо, ама я да не ся кой тук команда вкъщи, аз да не съм ти някакъв чехлю, няма пък. Или обратното, бе, аз да не съм ти тук секретарка, или сега да не съм ти някаква си слугиня и така нататък. И това може да е и с работодател, нали, съответно да сме си бунтари. На кой бунтара нали, в нас? Това е едно малко дете. Тук задачката е да станем родител на нас самите и да разберем, да дадем да разберем на това дете, нали, кой командва парада всъщност. Как да се справим с отлагането на бунтарите? Ами, то по-нататък нали, ще бъде в крачките, като му дадем наградка. Оставяме му задача и му казваме, окей, свършваш тази задача, след това имаш награда. Фокус върху краткосрочни удоволствия. Често се подмамваме от удоволствията или първо си казваме, оф, чакай сега малко да си погледам филмчето, защото нали, то сега в 10 часа започва сериалчето, пък после ще свършат нещо друго. Да, обаче то свършил сериалчето, пък се обадил детето, пък то станало час, ба и леле, трябва да сготвя, пък аз не съм на пазаря, ма чай сега на пазаря, ми то вебинар сега кога ще го пиша. И така да не свършил. И най-накрая вече, то с всички тези неща, когато се натрупват, при нас става едно хронично отлагане на нещата. Захващаме се с това неща и хронично ние се отлагаме. Това търпи отлагане, то това не е важно, ама чакай сега това ми е по-важно или сега това ми е дошло на дневен ред. И така другото се остава някъде. И последната причина, поради която отлагаме, но всъщност никога не бихме предполагали, това са абортите. Аборти в семейство. Аборта всъщност е недовършено нещо. Там, където има аборти, евентуално има и разводи, всичко това е отлагане, недовършени неща. Но тук са нужни констелации, тук са нужни друг тип терапии. Нали? Тук, въпреки, че има цветни есенции, например, джакаранда е една от есенциите за жени, които са претърпяли аборт или са извършили по собствено желание аборт. И джакаранда е есенцията, която се дава на такива жени, за да довършват нещата. Или ако в семейството има. Защото то се предава нали, по така семейна линия. Кои са последствията? Отпадането в професионален план, това са пропуснати срокове, спада в качество на работа, намалената продуктивност, тревожността, нали, пак се слага. Тревожността, тя минава към психологическите последствия, увеличава се стреса, вината, тревожността, паниката. В, в личностната сфера нашето качество на живота се влошава. Нямаме енергия, неудовлетворени сме, страдаме от безсъние. И тук може да се отговорите на въпроса за кои от последствията плащате висока цена. Къде сте най-ощетими? Като си отговорите, нали, за кои от тези последствия плащате висока цена, заслужава ли си и до кога сте готови да плащате тази цена? Колко още сте съгласни да плащате тази цена?
Твърдя, че сега е момента. Сега. Първото, за мен, за начина по който аз спрях да отлагам, първото и най-важното нещо е да заменя думата трябва. Да, запишете си го. Заменям, като си гледам задачките, като си ги записвам, заменям думата трябва. Аз съм се я заменила с искам да, вдъхновена съм да, щастлива съм да, радвам се да, щедро споделям. Искам и вдъхновена съм са моите две думи. Повечко е вдъхновена, но за някои неща искам. Все още съм на етап искам. За мен вдъхновена е така, стои на по-високо ниво от думичката искам. А, пак казвам, това е моето усещане. Започнах от искам, но стигнах до вдъхновена. Знам ли пък може да се появи нещо друго. Така че вие тествайте, пробвайте за вас самите, кое най-така ви резонира. Може да е една думичка, може да са няколко, може да си ги сменяте, може да изпробвате един ден, живея през, искам да, един ден живея през, вдъхновена съм, един ден живея през, радвам се, да, един ден живея през, щастлива съм, да, и така нататък. Нали? Пробвайте, за да намерите кое е най-точното за вас. Така, и когато вече сме заменили с нашата думичка, всичко става много по-лесно. И първото нещо, което можем да направим, е да приоритизираме. Да си разделяме задачките на 4 категории. Спешни и важни, неспешни, но важни, спешни, но не важни, нито спешни, нито важни. И фокусът тук първо на важни и спешни. И както казахме малко преди това, нито спешни, нито важни, можем да ги делегираме. И така, когато вече сме приоритизирали кое е спешно и важно за нас, си взимаме една голяма задачка, защото те са най-страшните. А, и си разделяме на 3 до 5 малки стъпки. Събиране на информация, създаване на структура, писане на първа чернова, нали, зависи според задачата. Аз си изхождам тук от писането на вебинар. След като си разделим задачката, определям коя е най-малката стъпчица, с която можем да започнем веднага и започваме. Тук целта е да намалим чувството на претоварване и създаване на моментален напредък. Нали? Почна от малката крачка, так, водата е тръгнала и колелото се задейства. И когато сме почнали от голямата, сме разделили на малки стъпчици и сме направили първата стъпчица, всичко друго вече не се струва толкова лесно. Друго упражнение, което можем да правим, е 5-минутното правило. Ето, разделили сме си тази голяма задачка на 5 малки, избрали сме си най-малката и се заделяме 5 минути, в която концентрирано да действаме по тази задача. Ще ми я банят, нали? Трябва да изчистя апартамент. Откъде започвам? Нали? Не почвам сега първо от кухнята, пък после да отида в банята, пък сега малко от хола така. Или първо пръксмокачкам, едновременно стои парцала и така, и така, и така. Разделяме си. И си давам 5 минути да извърша праха. Таймер 5 минути почвам да върша праха. И дори тенденцията да е телефона ми звъни. Или не. 5 минути аз чистя праха. И така преминаваме на следващата, на следващата, на следващата. И тук видиш, за 1 час сме изчистили цялата къща. Може пък сега, нали, за някъде
10 минутки да трябва, но просто отделяме време, слагаме таймер и край. И фокусът ни е само върху тази задача. Ние губим фокус. Възпитаваме се. Друго упражнение. Решаваме каква награда да си дадем. Избираме задачка и си определяме награда. Колкото по-голяма задачата, толкова по-голяма. Примерно и награда. Да не е малка задача с голяма награда. Защото след това пак ще сме демотивирани, докато имаме голяма задача и като искаме да си дадем някаква огромна награда, която може да е примерно някакво пътуване, пак може да дойде този страх, тази тревожност, че няма да си правим. Нали? Всички тези негативи тук. Затова по-хубаво почвайте от малките неща и постепенно, постепенно, постепенно да ги увеличавате. За да не ви изглежда всичко толкова трудно и сложно. И така винаги свързвайте наградата с задачата. Това е пак да възпитаваме това малко дете вътре в нас. Има задача, като приключи с нея, ще има награда. Има задача, като приключи с нея, ще има награда. Това укрепва положителната мотивация. И този баланс между даване и вземане. Даване и вземане. Нали, аз давам нещо и получавам нещо. А, друго, което на мен много ми помага, е 2 минутки за подготовка. Знам някаква задача и се започва по-колко. Сядам, стоп кадър казвам и 2 минути. И започвам. Примерно се, аз съм касиер тук на етажна собственост, която трябва да правя месечния отчет и започвам та-та-та-та-та. Знам колко неща трябва да направя и тенденцията, ох, сега нямам време. Ох, сега правя, защото за мен времето е много ценно. И какво правя? Казвам не сега. Сядам, банката, принтирам, слагам пред мене. Фактури, бележки, касови, так. Принтирала съм всичко от банката, какво е влязло, какво е излязло. И тогава вече сядам пред програмата на компютъра и започвам да попълвам всички данни, които вече са пред мен. Аз съм подготвена. Всичката информация е пред мен. Аз съм подготвена и вече мога да се съсредоточа върху основната задача. Тази ми подготовка или друго, банален пример, баклава. Моя съпруг много обича сладко и аз с голямо удоволствие му правя сладко, но бях решила, исках да направя баклава. Тая баклава я отлагах, защото имах други приоритети. Всяка вечер аз се извинявах, че не съм направила. Човека не ми е искал нищо, но, нали, аз исках да го направя и го отлагах и се чувствах виновна и може би и недобра съпруга, нали, и това. И постоянно, нямам време, ама аз трябва да ти направя, ама аз нямам тези продукти. Нали. Само някакви такива негативи си въртя в главата, докато казах стоп кадър. Кое е най-малкото нещо? Тук ми липсва подготовка. Аз не съм подготвена. Нямам продуктите. Окей. Първа крачка, какво правя? Така и така излизам за нещо си. Няма да ми коства време, защото аз така и така отивам някъде, спирам и вземам продуктите. Вярвайте ми. Значи само тази маничка крачета. Взех продуктите, вече имам всички продукти в къщи. Това намали напрежението, намали този негативен разговор в главата ми. И след около 2-3 дена казах, окей, заделям това време, правя го. Едно удовлетворение. Първо, че направи баклавата. Второ, като видях, съм нали, доволната усмивка на съпруга. Нали, двойно удовлетворение. Лених се спокойно и тази баклава вече не ми стоеше тук. Да му тормози, нали, като чукче в главата да ми бие. И да ми задава това неспокойство и чувство на вина. Така. Това са моите инструменти, които ми помагат бързо да се справям с отлаганите от мен задачки или недовършените от мен задачки. Сега вие се замислете какви чувства и мисли са ви пречили
да започнете или пък да не довършвате задачките. И така помислете за една стратегия, която според вас ще ви помогне да се справите, да направите поне една крачица. А докато вие си мислите и записвате, аз ще ви споделя кои са цветните есенции, които могат да ви помогнат да се справите с това отлагане и с тези негативни чувства всъщност. Първата е Five Corners. Това е есенцията на самочувствието и добрата самооценка. Другата е Cape of Bush. Cape of Bush е есенцията, която ни дава вътрешната сила, че имаме ресурса и капацитета да се справим с дадена задача и че, извървявайки този път, ние ще израснем и ще се разширим. Джакаранда е есенцията, която ни дава фокус. Ушфужа е есенцията, която свърза двете полукълба на нашия мозък. Ние сме повечето в левия, логичния и забравяме доста често творческия. Когато те работят в унисон, тогава много бързо и лесно намираме творчески решения дори на някои неща. Коя друга? Stur Desert Rose. Това е есенцията за чувството на вина. И Борония е есенцията за тези натрапчиви мисли, които постоянно се въртят в главата ни и ни дават покой. И другата, това е микс от есенции, Calm and Clear. В този микс има една есенция, която ни помага да пуснем малко от всички тези задължения, да можем да делегираме. Друга. Друго в момента, така не ми идва. Есенциите могат да се приемат както по-отделно, така и заедно в комбинация. Освен нали Calm and Clear, то вече се е комбинация от есенции. Много добра комбинация е Five Corners с Cape of Bush. От една страна самочувствие, от другата страна тази увереност, че мога да се справя. Тая вътрешна сила, която е истински подтик за действие. И да, това е, което аз мога да ви дам като информация. Това е, което на мен лично ми помага да не отлагам важните за мен неща в живота и да си довършвам до край започнатото и да не се спирам пред пречките, които са част от живота, защото всъщност точно тези пречки, тези трудни моменти или трудности в изпълнението на която и да е задача, ни кара да се разширяваме и да израстваме и да се развиваме. Много ви благодаря за вниманието. Надявам се да ви е било полезно. Да, на вебинара на живо има отзивите. Благодаря ви от сърце. Желая ви много, много успехи по пътя на довършването и на неотлагането. Въпреки, че ми харесва това не, но сега не мога да го заместя с друга дума. Чао от мен и до нови срещи!